Здравейте! В това видео ще ви покажа как се поставя шкаф в помещение. За целта е необходимо да отидете на точка 4 вътрешен дизайн, да се изберете от каталози кухни, съответно с която кухня искате да работите, например стандартните кухни. Натискате върху долен ред шкафове, избирате си кой тип артикул ще сложите. Аз смятам да сложа артикул с врати. Примерно още първия шкаф. За да го поставите в помещението, натискате ключето отгоре и зарежда самия шкаф. Тъй като вече сме конфигурирали настройките с материали и лице, няма да ги пипаме, а ще променим само размерите на самия шкаф. От това меню се променят ширината му, например да е на 600 мм. Ето така. Обновяваме изгледа. И ето го нашия шкаф. Ако желаете, може да промените и настройките надолу. Сейвате и шкафа ще се появи в помещението. Аз избирам да го сложа ето тук. Поставяме шкафа и задължително натискаме върху него с левия бутон на мишката. Даваме на трите точки, за да го преместим от стената. Задължително трябва да има на първия шкаф 40 мм отстояние от стената. Натискаме Move Y Forward напред и даваме запис на помещение. Ето, нашия шкаф се премести напред. И ще добавим още един шкаф. Пак същия шкаф. Просто ще го направим с по-голяма ширина, примерно 800 мм. Обновяваме си изгледа. Запазваме промените. И за да го поставим на другия шкаф, трябва да търсим кога ще излезе една сива точка. Ето я. Излезе ли сивата точка, означава, че ще отиде плътно до другия шкаф. Ето може да видите как е плътно застанал другия шкаф и съответно преминаваме към 3D изглед, за да видим дали всичко е наред. Ето двата шкафа са застанали точно един до друг и са си в състояние от стената.